Предаването в развитие продължава. Насочваме се към информация, подготвена от колегите ни от Bloomberg Лондон. Силвия Климаки from Bloomberg London is joining us. Лондон се присъединява към нас с последната информация за европейските пазари. Здравейте, Силвия, какви са новините? Здравейте от Лондон. В петък като цяло акциите записаха печалби след добрите резултати на технологичните гиганти и докато инвеститорите очакват доклада за заетостта в Съединените щати, който вероятно ще покаже по-нататъчно охлаждане на пазара на труда. Уолл Стрийт е на път да увеличи ръста си от четвъртък, като фьючерсите от S&P 500 се повишиха с почти 0,5%, а технологичният NASDAQ 100 с 1%. Meta Platforms се покачи с 17% в предборсовата търговия днес, а Amazon с 7,1%, след като технологичните гиганти надхвърлиха очакванията за 3-месечната печалба. Резултатите на двете компании стимулираха колегите им от социалните медии и електронната търговия. Snap поскъпнаха с 5,8%, а Shopify с 3%. Apple поевтиняха, след като приходите показаха слабост в Китай. Европейският сток 600 също беше подкрепен от положителни новини за печалбите, като тези от Mercedes-Benz, които се покачиха с 3,3%, а шведският производител на електроуреди Electrolux скочи с 6%. Инвеститорите ще анализират месечния доклад за заетостта в САЩ, който ще бъде публикуван по-късно, за да потърсят признаци на по-нататъчното охлаждане на пазара на труда, което може да насърчи облегчаването на политиката на Федералния резерв. Очаква се петъчният доклад да покаже, през януари работодателите са увеличили броя на работниците си с по-бавни темпове. Thank you, Sylvia, Благодаря, Силвия, за информацията.